трябва да се придвижим назад във времето, трябва да стигнем до май миналата година, когато внезапно избухна така нареченият Ибицагейт скандал, в който бе разпространено видео, показвайки бившият лидер на партията на свободата Хайнц Кристиан Штрахе, в една удобно разположен в една вила на остров Ибица, да коментира съвсем лежерно с една жена, представяща се за племеница на руски олигарх, възможностите за търгуване на политическо влияние в Австрия. Логично този скандал доведе до оставката на Штрахе като вице-канцлер на страната, а след това и до вот на недоверие към коалиционното правителство. Последваха избори в края на септември миналата година, чието резултати всъщност отново изведоха на политическата сцена партията на Зелените. Това беше един невероятен успех за тях, тъй като в предходния парламент партията изобщо не успя да премине 4%-ната бариера, но пък сега достигна почти 14% подкрепа на населението. Което направи удобен коалиционен партньор, нали, за Курц. Да, за Курц. Всъщност, да. Компромиса, както казват австрийците, от двете страни по-малко. Какви компромиси направиха Курц и Зелените? Защото първоначално това изглеждаше невъзможна коалиция или само така изглежда отдалеч от Австрия? Наистина, в началото имаше много скептицизъм по отношение на това как би могло да се постигне работеща коалиция между една партия с дясна политика, консервативна партия с дясна политика и една екологична партия с сравнително леви убеждения. Но това, което лично на мен ми направи изключително силно впечатление, е, че и двете страни влязоха в тези преговори с ясното съзнание, че ще се наложи да направят компромиси със своите политики, но това ще бъде в името на общата цел, а именно една по-добра Австрия и осигуряването на едно добро балансирано управление на страната. И наистина преговорите бяха трудни, но около тях нямаше никакви скандали, никакви така голям медиен шум. И партията на Курц и партията на Вернер Коглер излязоха доволни от постигнатото споразумение. А това като практически действия, дайте по един пример, кой с какво отстъпи? На практика, ако вземем предишната програма на правителството, когато коалиционен партньор беше партията на свободата, целият фокус беше предимно върху темите за вътрешна сигурност, миграция, докато сега фокусът е изцяло върху климата. Очевидно, Курц отстъпи в много отношения, свързани с екологичните мерки, които трябва да бъдат взети, докато от своя страна Зелените направиха компромис с политики в областта на сигурността, образованието, данъчната политика. Така, например, те приеха забраната за носене на забрадки от момичета в училище да бъде вдигната от 10 години на 14 години. Съгласиха се и с една много спорна мярка, а именно задържането на лица, към които не е повдигнато обвинение, но се смятат за подозрителни. Поред Зелените това не е никак правно издържано и те ще искат все още експертно мнение от юристи как това би могло правно да бъде закрепено в законите на страната, но за сега те са го приели като цяло. Така или иначе, това е един от подводните камъни пред новата коалиция. Вие споменахте за това, че Зелените мерки, които са толкова близки до екологичния дух на Зелената партия на Австрия, са приети. Разбира се, това е и в духа на политиката на новата шефка на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. Обаче, да кажете с две думи, защо устойчивостта на тази австрийска коалиция ще бъде изключително внимателно следена в Берлин? Защото може би германците имат едно на ум, че биха могли да повторят този модел или не? По принцип, не случайно Süddeutsche Zeitung излезе с една голяма статия, наричайки Австрия лабораторията на Европа, тъй като малката Алпийска република за втори път прави експеримент, след като вече опита с партията на свободата, сега вкарва еколозите в управлението.
И ако този модел наистина проработи, нищо чудно да видим и в Германия една по-широка коалиция между Християн Демократичния съюз, Християн Социалния съюз и германските зелени. И наистина коалицията между една по-консервативна партия и зелените би могла да бъде един много работещ модел. Тя се оформи като много модерна политическа възможност за обединяване като цяло на населението на поне в Австрия, успя да обедини страната, която бе доста разделена след краха на предишното правителство. Накрая, тъй като имаме съвсем малко време да ви попитам, преди малко зрителите видяха кадри от австрийския град Радштат, където е също слънчево и има съвсем декоративен сняг. Има ли притеснение от климатичните промени, че няма сняг, че суша и топло време. Дори в, както вие казвате, Австрийската република. Алпийска република. Тук сняг има по високите планини. Повечето зимни курорти работят нормално. В Виена също няма сняг и така е от няколко години. Така че абсолютно естествени и обосновани са притесненията на всички по отношение на климатичните промени. Затова и са заложени редица мерки, с които страната да бъде наистина пионер в Европа по отношение на опазването на климата.